И какво става, хора? Днеска малко ще покараме с един мангал. На младежки ще чакаме. Излати съм пътеките да покараме. Сега тук и нечите обишки. Познай колко хора имам. Само да не се влъстичи малко. Манго! Живем. Се оправи. Почти. Кради? Не. Неудобно си. Неудобно ме, бе. Чакай само да го пробвам. Давай да го пробвам, ама за вкъщи да видя как е. И повече няма да излъжеш. Да. Отивам в Австрия. Да? Ай с Катерина. Нали това? Хипи! Айде бе! Давиде, рекордваш. Знам. А? Сега с това манго ще пускаме. С тия очила ще не се виждат така отгоре. Кеф са сега. Сигурно ще ги взема. Много ясно е, че ще ги вземеш. А ти що си изпътил от това? Щото... Не знам. Тия обувки... Са педалски. Готов ли си? Да. Ай бе, заварим. Мазно. Ай давай, манго. Аз имам проблем сега, не мога да закупчея, може... Ти вече се закупча. Ой. На мама. Сладки. Малко талника, изпушка, ама Ай бе, заварено. За мен не Сашки. Ай, казвай нещо на влога и... Сега пускаме... Ама, стой. Това е най-трудната пътека в България. Не бе, това е в света, бе. Те също, да. Айде. Чакай, бе, манго! Давай! Оп! Дай! Рамото почна да ме боле. А? Рамото почна да ме боле. Що? Защото си бички. Давай, или аз, или ти, давай. Ге! Оп! Ай!
тъпите парчета. Ако се откопчете си ги. Добре, не си ги. Ай бе, завари. Ай бе, заварено. Опа! Опа! Живи и здрави. О, целият бинг. Опа! Спокойно, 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 спокойно. Не!